Ние не протестираме само за бюджета. Ние протестираме за сваляне на правителството, за тази безотговорност, за тази безхаберщина и за тази свинщина на България. Много се надяваме нашите действия да имат смисъл. Това, което мога да кажа от себе си, че ние няма да спрем. Ние сме готови да продължим с активни протестни действия. Ние обединяваме студенти из цяла България. Стах се свърза студенти от много български родове студенти, български в чужбина и ще може да се видите какво ще направим с активните си протестни действия. Но от нас зависи ние в момента да разградим този порочен модел на Борисов Пеевски и заради това е създадено това обединение.